Здравейте, приятели! Благодаря ви, че отново сте с нас и ни гледате на живо в второто издание на онлайн обучителната сесия, която, разбира се, Пюрина България организира в полза на вашите домашни любимци. България организира, разбира се, това нещо вече под номер 2, обаче, както знаете, през месец март имахме първата обучителна сесия, която беше посветена на дребните породи. Днес ще обърнем специално внимание на кучетата бебета. Тези мънички хубави домашни любимци, които, разбира се, са около нас и така подлайват хубавко. Отново имахме възможност да проследим задаването на вашите въпроси, които бяха отправени към нас, а тук са и нашите специалисти днес, с които ще се опитаме да отговорим на всички тях. Ако случайно, разбира се, не ни стигне времето, не се притеснете, всеки ще получи персонален отговор, както миналия път, защото това беше наистина някакси недостатъчно време, но сега ще го направим доста добре. А всеки един от вас, който е питал пък нашите ветеринари и лекари, преди или по време на вебинара ще получи своят ваучер за безплатен преглед в една от 60-те партньорски клиники вече, защото след първият вебинар те израснаха още повече. Списък с клиниките може да откриете на сайта на Пюрина или в описанието на събитието. Темата ни днес е всичко за кучетата бебета. И така, вие гледате ветеринари на живо. Аз, разбира се, съм играта и до мен са доктор Велев отляво на мен. Здравейте. И доктор Кьосев от ветеринарна клиника Син Кръст. Привет! Здравейте. Заедно с тях днес ще поговорим за кучетата бебета и всичко свързано с подрастващите пухкави любимци. Ще се представите ли, разбира се, на нашите зрители? Да започнем от вас, доктор Велев. Здравейте! Аз съм Цветан Велев и съм в екипа на ветеринарна клиника Син Кръст около 9 години. Това, което е по-важното за мен, е, че се занимавам преди всичко с хирургия и с ортопедия най-вече. И това са нещата, за които най-много може да се разчита на моите познания и да се задават такива въпроси към мен. Там ви е силната част. Да. Доктор Кьосев? Здравейте, аз съм доктор Пламен Кьосев. Работя в ветеринарна клиника Син Кръст от около 7 години. Занимавам се главно с ендоскопска диагностика и хирургия при кучетата и котките. Благодаря ви и на двамата. Нека да не губим време, наистина, защото тик-така. Да преминем към днешната тема. Освен, че са много сладки и игриви, кучетата бебета се нуждаят и от много грижи и внимание, за да растат здрави. Така ли е, доктор Велев? И разкажете ни малко повече за това, какво е нужно да знаем преди да си вземем куче и съответно какво куче трябва да си избереме. Всъщност това точно какво куче ще изберем е едно от най-важните неща, които ще допринесат след това за доброто съжителство между кучето и стопанина. И точно това е първата стъпка, която се прави самия човек да попадне на животното, което е подходящо за него. Избора на животно зависи най-вече от това какъв е характера на човека и как смята да се отнася с кучето и след това другото важно е активността на самото животно и как той мисли да го отглежда. Дали смята да го отглежда в апартамент, точно така, или в къща. И тук типичният пример е, че повечето от хората смятат, примерно, кучето хъски за едно от най-неподходящите за отглеждане в апартамент. С шината вътре в апартамент? Да, защото активността му е твърде голяма и то твърде трудно понася това, че е затворено през по-голямата част от деня, което създава проблем. А пък другото е, че той породите като йоркширски териер, пинчер, чихуахуа са подходящи за отглеждане в апартамент. И на практика активността на животното и неговите размери определя най-вече това, кое е подходящо за него. Дали да бъде отглеждано в къща или на двор. Тоест не дайте да избирате на случайен принцип, примерно лабрадор в малък апартамент, трябва да е... Да, точно така. Това нещо трябва да е напълно съобразено. Обръщам се към доктор Кьосев. Това е пряко свързано и с необходимостта от разходки. Нали така, доктор Кьосев? Точно така. Разходки. Разходките, когато става въпрос за разходки при млади кучета, много важно е да се уточни първо каква възраст е подходяща за това нещо, а именно не е подходящо да се разхождат кучета, които все още нямат началните вакцинации, тъй като това представлява голям риск те да бъдат заразени с заболявания, повечето от които тези, които се включват в вакцинационната схема, са срещу смъртоносни заболявания. Нали. И стандартно има различни схеми за вакцинация на кучета, но тази, която най-често е прилагана във ветеринарните клиники е такава, че на 3-тия месец се поставя вакцина. И тогава може да излиза вече кучето? Поне 10-14 дни след нея трябва да минат, за да може да се изгради имунитет. Младите кучета имат по-бърз метаболизъм, физиологията им е такава, че практически налага им се да пишкат и да акат по-често,
което е свързано и с повече разходки, нали? Трябва да има разходка. Да, да става вкъщи. Това препокрива и въпрос ми от господин Пламен Колев. От каква възраст може да започне да излиза кучето? Вие сам казахте току-що, от 30 дневна плюс 10... 3 месечни. От 3 месечни, извинявам се, плюс 10 дни някъде. 10-14 дни, да. Да. Ето сега вече имаме отговор. Добре, как стои въпросът с профилактиката? Какво да правим, когато си вземем куче при различните етапи на растежа, нали? Вакцинацията е ясно, но още по какъв друг начин е хубаво да протече профилактика при домашният любимец в този крехък период на израстване? Първото нещо, което трябва да се уточни е, че освен вакцинациите има и един друг вид профилактика, обезпаразитяването, тъй като ваксините не действат срещу паразити. Това, което трябва да се направи е от началото едно кученце, което не е обезпаразитявано, трябва да се направят неколкократни вътрешни обезпаразитявания, тъй като дори кучета, които не са имали контакт, не са излизали, не са се разхождали, могат да бъдат паразитени още преди да са родени, практически ако майката има паразити. А това пък паразитите са такива, че могат да опаразитяват и хора, една голяма част от тях, и са опасни. Тоест трябва да защитаваме и тях, и нас, не си мислиме, че... Точно така. Не е просто за кучетата, това е и за вас. Обезпаразитявайте животните си редовно. Защото предполагам сте чували, нали, разни стопани, нали, как казват, сега ще давам пари излишно за това нещо. Трябва да се погледне сериозно на този въпрос. Обикновено, когато се спестят пари от обезпаразитявания, после се дават повече пари за лечение, така че профилактика е на първо място. Бързам към следващия въпрос, зададен ни от дама. Нивяна Георгиева ни е задала въпрос. Здравейте, Чарли, това е нейното куче, е на 2 месеца и 10 дена, лабрадор. Минаха първите 2 ваксини, сега предстои третата, последна. Въпроса ми е: редно ли е да се поставя комбинирана ваксина и срещу бяс или за бяс трябва да се изчака до 6-тият месец? Доктор Кьосев, пак вие можете да кажете в този... Да, по принцип преди практиката беше да се поставя комбинирана ваксина с бяс на 3-тия месец, поради това, че има доста по-чести са алергичните реакции след такава ваксина. Сега практиката е да се отделя вакцинирането срещу бяс, като то е хубаво да се изчака поне месец, нали, на 4-тия да се направи, може и до 6-тия. Тя има лабрадор, каза. При нея, нали, значението по-голямо куче, по-малко няма значение. Пак същия период от време. Когато се слага комбинирана ваксина, имунната система се занимава с да изгражда имунитет срещу повече заболявания, което съответно от една страна не се получава толкова добре и е по-висок риск от алергична реакция. Да, както доктор Велев каза, да нови лабрадор има достатъчно място да се разхожда, да не е в малък апартамент, че тогава ще стане доста трудно. Все пак лабрадор е подходящ за апартамент, защото пък характера им е много спокоен и това позволява да се държат добре в апартамент. Да, аз дори в този ред на мисли съм чувал как те са с по-слаби сърца, доколкото знам по-големите кучета. Или не е така? Не може да се каже, че точно така. Става просто сърцето, си е сърце, някои животни имат заболявания, други не. Общо лабрадора не е от най-предразположените към сърдечни заболявания животни. Има други и това са обикновено по-малките животни. За което се радвам, трябваше да отговоря на един приятел с лабрадор и той това доста се беше притеснил. Тук имаме следващ въпрос към доктор Кьосев, отново ще се обърна. Хижа Гюндева ни пише: здравейте, искам да попитам дали се спират ваксините на кучета след 5-та им година. Много различни съмненията по този въпрос. Вие какво можете да кажете в тази връзка? Не виждам да има някаква причина или някакви научни данни, не съм срещал, да се спират вакцинациите след 5 годишна, 6 годишна или каквато и да е друга възраст. Има заболявания в ваксината, които могат да застрашат животното, независимо на каква възраст е, да речем беса. Едно животно и на 5, и на 6, и на 9 може да се разболее от бяс. Най-малкото, което е опасно и за хората, така че... Да не се спират. Няма такова нещо. Имаме бърз въпрос от Сиси Ненчева. Пише: колко време след раждането може да почне да се пипат малките? Така да се докосва, да има контакт явно. Практически веднага. Особено когато защото раждането може да е естествено, може да има раждане с цезарово сечение, те се пипат. Няма нещо, което трябва да се изчака. Да, разбрах ви. Добре, продължавам към доктор Велев. Разкажете ни за обезпаразитяването. Колко често трябва да се прави, кога,
глисти има, тени? Също обезпаразитяването е един от най-важните въпроси за животните и то се започва от съвсем ранна възраст. Практически от първото посещаване при ветеринарния лекар. Това, което се обсъжда е обезпаразитяването на животните, като за обезпаразитяването трябва да кажем, че това са два вида най-общо казано, като едното е вътрешно обезпаразитяване, което е за глистите, за тениите и въобще за тези вътрешни паразити, а другото е за външните паразити, така казано, което са бълхи, кърлежи, дори сега в момента доста има векторни заболявания и заради тях се предпазват животните и от комари, и въобще и от други кръвосмучещи мухи. Обезпаразитяването обикновено се прави от ветеринарния лекар и започва още преди първата ваксина, която се слага около 42-45 ден, т.е. след 30-я ден вече животното трябва да бъде обезпаразитено, като самото обезпаразитяване трябва да се случва трикратно първоначално и първото обезпаразитяване трябва да е преди самото вакциниране. А за самите паразити темата е доста широка и няма да можем да обсъдим за всички паразити, но хората се притесняват от това, че някои паразити, като кучешката тения, са изключително опасни за хората и обезпаразитяването на практика до голяма степен гарантира това, че животното няма да се срещне с тези паразити, които са опасни и за самите хора и по този начин се вземат мерки и за хората, и за животните. Защитаваме и себе си, и домашният любимец. Точно така. Алекс Б. ни пита колко време след вътрешното обезпаразитяване на бебе може да се постави ваксина и тук вие вече можете да влезете в... Да, точно това е, че вътрешното обезпаразитяване трябва да се направи преди самата ваксина, за да се даде възможност на животното да е максимално здраво, за да изгради максимален имунитет срещу тези опасни заболявания, които са ваксината. И това нещо трябва да се случи примерно 3-5 дни преди самото поставяне на ваксина. Иначе за самите обезпаразитяващи средства, те са наистина изключително много и за това нещо трябва просто всеки един човек, който има домашен любимец, да се довери на лекара си и да изградат схема, която да е записана и да се следят самите обезпаразитявания, да се правят в необходимия период, така че да се намали до максимум възможността животните да се заразяват пак. Да не е безразборно и на случайен принцип, ами наистина да се следи внимателно тази схема. Точно така, има си схема за вътрешни паразити. Това се случва на практика през месец или всеки месец, а за външни паразити, за бълхи и за кърлежи, това обикновено се случва веднъж месечно през летните месеци, когато има напрежение от тези паразити, а през зимата може да се отложи примерно на 45 дни максимум, но не по-малко. Тоест лятото са наистина по-често. Добре, да ви питам сега нещо друго, което имахме още в първото издание като въпрос. Там получихме страшно много въпроси, свързани с кастрацията. Кога и има ли рискове, разбира се, да ни кажете пак, доктор Кьосев, може да се обърнем към вас? Да. Кастрацията е нещо, което е задължително да се направи, от гледна точка на това, че животните, вече доказано е, че животните, които са кастрирани, живеят по-дълго и страдат от по-малко заболявания. Независимо дали животното ще се развъжда или не, в един момент е редно да се кастрира, като има вече специфики при женските и мъжките кученца. При женските кучета се препоръчва кастрация преди първото разгонване, тъй като това нещо намалява риска от сериозни заболявания, като разни ракови образования на млечните жлези в напреднала възраст. Предпазва също и от възпаления на половата система. При мъжките кучета нещата са малко по-различни. Там се предпочита да се изчака вече завършване на половото развитие и тогава да се кастрират. Като методите за кастрация при женски кучета, тъй като това практически представлява коремна операция там, са два. Лапароскопска кастрация, при която това е кастрация, при която се правят два много малки разреза от порядъка на половин до 1 см и се отстраняват само яйчниците, и другата е традиционната кастрация, при която се отстраняват яйчниците и матката. Аз слушах за мъжките доста сериозно, защото моето не е кастрирано, а пък трябва да се знае сега как трябва да процедираме. Вече минават 8 годинки, но предполагам много хора се сблъскват с този въпрос. Затова са и тези специалисти при нас да ни дадат правилните отговори. Аз преминавам и към следващия въпрос, към доктор Кьосев отново. Сузи Найс ни пита: препоръчвате ли лапароскопска кастрация и по-малко рискове има ли и лапароскопска
Можете ли да ни обясните какво е лапароскопска? Лапароскопска означава, че операцията се извършва посредством камера, с която се гледа в коремната кухина какво се случва. Нали? Не е необходимо да се отвори, да се направи голям разрез, за да се отвори корема и да се гледа вътре какво става, а се прави през много малки разрези, портове се наричат, където се въвежда камера и инструменти, за да се работи вътре. Препоръчвате ли? По принцип това е наложено като златен стандарт в някои западни държави и се прави изключително по този начин, поради това, че при този тип кастрация има най-малкото, че разрезите са по-малки, болката след оперативната е много по-малка, възстановяването е по-бързо, контрола над кървенето, тези операции протичат с минимално или почти без никакво кървене. И това е по-модерният метод при всички положения и по-добрия от гледна точка на пациента. Значи препоръчвате наистина лапароскопската кастрация и има по-малко рискове от това нещо? Има по-добър контрол върху кървенето, има по-малък риск от херния след операцията да се получи, по-малък риск от след оперативни инфекции, поради това, че по-малко инвазивна е, да. Добре. Павел Дяков ни пише: здравейте, имам заплодена френска булдочка, която предишният път не можа да роди нормално. Днес е на 60-ти ден от заплода. Дали ще може сама да роди или е по-добре да й се направи операция? Пак към вас, доктор Кьосев, е този въпрос. Сега, когато тези кучета от породата френски булдог за тях е характерно да имат проблеми с раждането. Честно казано, ако кучето предния път не е успяло да роди по естествен начин, е твърде вероятно и сега да не може да се случи. Въпросът е, че за всяка една бременност е индивидуална и за да може да се отговори точно на този въпрос е необходимо да се направят някакви изследвания и да се проследи как върви. Тоест да отиде до специалист? Прави се рентгенова снимка, мери се пропорцията на таза и плодовете и така. Така и ще получи господин Павел Дяков правилният отговор на въпроса си. Преминаваме нататък. Наистина времето е доста бързо. Има страшно много въпроси и летят разбира се, в момента онлайн навсякъде, но това е много хубаво, че и вие двамата сте до мен и може да ми помагате изцяло. Златозара Гуркова ни пита: имам пумеран, но не мога, но не му падна единия тестис. Опасна ли операцията и ще стане ли по-спокоен след нея? Ще може ли да стане баща, ако запазиме нормалния тестис? Отново към вас, господин Кьосев. Това е много добър въпрос, защото има доста мнения от стопаните, но всъщност едно по едно на всичко да отговаряме. Дали ще може да стане баща, ако се запази нормалния тестис? Да, но такова нещо не се прави, тъй като това е генетичен проблем. Това са животни, които предават това нещо в поколението и е твърде вероятно следващите кученца, и те да развият това заболяване. Опасна ли операцията или дали ще стане по-спокоен след нея? Сега, всяка операция има два риска. Единият идва от анестезията, който си е риск от анестезията. При всяка една операция го има. Доколко опасна самата операция като оперативна техника, зависи от това дали тестисът е задържан в корема или е изпаднал някъде подкожно. Защото има специфики. Ако тестисът е в корема, тогава се налага коремна операция, което носи по-голям риск, която също, между другото, може да бъде направена лапароскопски. Тоест може да се спаси, както се казва, и тестиса, може да се спаси и това той да бъде баща. Да, но не е препоръчително. Но не е препоръчително. Добре, аз имам един въпрос, веднага също зададен от Глория Николова, който току-що получихме. Може ли кучето да се заплоди на 30-я ден от разгонването? Ни пита тя. Най-подходящият момент за заплождане се определя, когато се направят изследвания. Практически е необходимо поне някаква цитона маска и вече най-прецизният метод за определяне на момента за заплождане е да се мерят нивата на прогестерон. Всичките тези въпроси имат наистина адекватни и правилни отговори, но все пак Мики Пендела ни пита нещо, което аз щях да задам като въпрос на доктор Велев. Колко често трябва да се посещава ветеринарния лекар?
Кога трябва да се посещава? Когато вече виждаме, че ние самите не можем да се оправим само с Google ли? Значи Google често пъти е по-скоро не съвсем полезен, да кажем, за да сме позитивни. Да, със сигурност е нож с две остриета и когато има проблем с животното, със сигурност по-добре да се посети ветеринарен лекар, отколкото да се доверяваме на Google, където не всичко е съвсем реалност. Просто не само специалисти пишат в Google. А иначе посещаването при ветеринарния лекар просто то се определя най-вече от това, от обезпаразитяванията. Когато има проблем, животното трябва да посети лекар. Но самото профилактично посещаване при лекара е по-важно и това нещо е достатъчно да се случва на всяко едно обезпаразитяване. Примерно на всяко едно вътрешно обезпаразитяване на 2 месеца. Е достатъчно да се посещава. А като има обриви, намаляване на активността или примерно е повръщало животното? Да, разбира се, това са проблеми, които налагат посещение при ветеринарен лекар. Не трябва да ги неглижираме, нали? В никакъв случай не трябва да ги неглижираме и ветеринарният лекар е човек, който може да помогне в тази ситуация. И така, защото когато се забави едно такова посещение и проблема продължи с още примерно 10 дни, един кожен проблем, примерно, освен, че може да е летален, най-малкото здравето е инертна характеристика и когато нещо се забави с 10 дена, лечението му се забавя примерно с 20 дни. Това е най-общо казано, но навременната реакция е изключително важна. При вас в Син кръст идват ли хора в последния момент или идват хора, когато са обезпокоени? Значи, мога да кажа спокойно, че нашите пациенти и клиенти всъщност общо взето добре разбират важността на това да посещават ветеринарен лекар, но да, често се случва да идват в последния момент и дори след последния момент. Така че ако можете, не отлагайте наистина въпросния преглед. Лора Митова ни пише: малките породи кучета имат ли по-големи проблеми с зъбите от средните и големите? И имаме пинчета с такъв синдром. Иска да убие хъскито ми. Разбира се, с усмивка го е казала. Господин Кьосев, доктор Кьосев. Не съм убеден, че е възможно да има някаква връзка между проблема с зъбите на пинчера, нали така? Да, точно така. И който иска да убие хъскито. Да. С големи зъби. Но действително при кученцата от дребните породи в тази възраст младата има проблем с задържане на млечни зъби. Обикновено подмяната на зъбите трябва да започне около 4-тия месец и да завърши около 7-я. При доста кучета това нещо се случва, като постоянни зъби израстват до млечните и те практически не падат, което пък създава условия да се задържа храна между тях, по-лесно да се натрупва зъбен камък и да се получават такива инфекции на венеца и на устната кухина като цяло. Ако до 7-я месец не е паднал един зъб, може да си позволят да изчакат още месец-два, но ако не падне и до тогава, обикновено се налага да се екстрахират, да се вадят тези зъби. Трябва да се погледне, да. Значи дано хъскито оцелее все пак, нали? Няма да има проблеми. Пинчер с 2 реда зъби. Опасна гледка е това. Преминаваме към следващия въпрос. Към доктор Велев се обръщам този път. Имаме въпрос, който е свързан с поведенчески проблеми. Възпитанието важно ли е и как да подходиме? Пита Соня Радойкова. Как да отуча кучето да яде от земята, докато сме на разходка? Нещо, което се случва много често и за жал се сблъскваме и с хора, които хвърлят наистина отрови и наистина... Това е изключително важно и направо да тръгне с това за вземането на обекти от земята. Това е наистина поведенчески проблем и зависи от собственика да се опитва да полага усилия това нещо да не се случва. Животните общо проявяват интерес и не подбират много какво слагат в устата си. И въпросът с възпитанието от тази гледна точка е много важен. Така че животното на практика, когато има този проблем, задължително трябва да бъде разхождано на повод и това нещо да му бъде на практика забранявано. Тия неща се случват с постоянство и обикновено не са свързани с някакво заболяване на животното, каквито митове има, ами на практика се случват, защото животните са любопитни, особено когато са бебета, но това е опасно. А иначе за общото възпитание на животните трябва да се обръща внимание от съвсем ранна възраст, защото това е един от проблемите, които водят до раздяла между стопанин и животно. Когато едно животно не е добре обучено, когато проявява най-вече агресия, която на практика трябва да бъде абсолютно недопустима. Трябва ли да се търсят специалисти тогава или е хубаво ние да се доверим на нашите познания като
стопани. Обикновено познанията на стопаните са добри, но когато става въпрос за нещо, което те не се справят, задължително трябва да потърсят специалисти. Хората, които се занимават с обучение на животни, когато са и ветеринарни лекари, са изключително подходящи, защото имат въобще цялостната представа за това как трябва да се изградят нещата, а такива специалисти има доста в България вече. Аз познавам такъв приятел, Асен Аровски, пак се обръщам към него, той в момента ни гледа. Надявам се наистина и той да помогне в този случай. Бързам към следващия въпрос, просто наистина става доста бързо всичко и така се ошашаваме. Имам лабрадор на 9 месеца, късно ли е за възпитание и треньор, питат София Шмидт. Напротив, самото обучение на животното обикновено се прави след година, но до тогава животното трябва да бъде възпитано. Обикновено възпитанието е до 1 година, след това може да се провежда и обучение. На 9 месеца животното е изключително подходящо за обучение. И всъщност няма момент, в който едно животно да не е подходящо за обучение, когато има някакъв проблем. Просто трябва да се работи с него и нещата ще се случат. Много рядко са извън контрол. Нали? Точно. Да и това, че е лабрадор, пак не пречи на Това, че е лабрадор, всъщност помага. Лабрадорите са много изпълнителни животни и се научават добре. И рядко има проблеми с възпитанието при лабрадора. А при по-малките породи ли е проблема с възпитанието или при по-големите, ако има така разделение? Разделение има в самите породи. Всички породи са умни, но някои са, да речем, по-малко изпълнителни. И тук луди глави. Луди глави. Тук хъскито е едно от кучетата, с които малко треньори работят добре. А Джак Ръсела, какво ще кажете също? Джак Ръсела е добро куче. Те са обаче твърде хиперактивни и общо взето трудно се контролират, но те пък не проявяват агресия. Подходящи за обучение животни са от гледна точка на възпитание. Значи можете да се доверите наистина. Не само на вас, но и на специалисти, които могат да погледнат по-сериозно на обучението на вашите домашни любимци. Ако вече си имаме малко кученце, как да подпомогнем изграждането на имунитет, доктор Кьосев, питам към вас. И имунитет като какво е наистина коластрата и нейното значение за изграждането на силен имунитет? Малките кученца, подрастващите, практически, както всяка една система в техния организъм, не е все още съвършена, не е добре изградена, също така и имунната система. И практически тя може да бъде подпомогната действително, когато се дава коластра, тъй като в коластрата има биологично активни вещества, които стимулират образуването на антитела. Това са малки частици в организма, които се отделят от имунните клетки и се борят с вируси, бактерии и всякакви такива патогени. Може това нещо да се случи най-често, когато се дава такава храна, която съдържа коластра, като практически е правено изследване. Може да видите графика от 2 групи кучета, които са хранени едните с храна с коластра, другите с същата храна без коластра. Може да кажем, че има изследвания с Проплан, там нещата наистина може видимо да видят хората, че са в... Проплан Оптистарт. Животните, които са хранени с храна, която съдържа коластра, реагират много по-добре на ваксините и изграждат по-добър имунитет. Това е нещо, което... Трябва да се обърне внимание наистина на правилната коластра, като изграждане на това, което се дава, ролята на коластрата. Това разбирам от вас, но имам и друг въпрос. Как действа говеждата коластра при кучетата? Говеждата коластра действа по такъв начин, че стимулира имунокомпетентни клетки, такива имунни клетки, които са в червата, да образуват въпросните антитела, като една част от тях циркулират в кръвта и по този начин осъществяват защита на организма, а пък други остават в самите черва, така че, защото доста заболявания, заразяването става, когато животното погълне някаква бактерия или вирус и те действат локално в червата, като неутрализират такива патогени. Това е говеждата коластра при кучетата, нали? Да, другото, което е, че практически тя действа като пребиотик. Тя осигурява добра среда за развитие на тези добрите бактерии, които нормално населяват червата.
И това означава, че ни трябва наистина правилната коластра, а не просто коластра, която се казва. Трябва да бъде богата наистина на всичките тези нужни вещества. Говеждата. Както казахме, не забравяйте обаче, че получавате и ваучер за безплатен профилактичен преглед на всички хора, които се включвате с въпрос в момента в лайв дискусията ни. Това е нещо много хубаво и много, добре за всички вас, които гледате, защото така по този начин може да направите профилактичен преглед, както доктор Велев спомена, е нужно това нещо да се прави при всеки един, не само да се чака, когато има някакъв вид намаляване на активност или обриви или каквото и да бъде друго при своя домашен любимец. Искам да питам друго нещо. Как процедираме с храненето, доктор Велев? От каква възраст може да преминем към суха храна и с какво да храним малкия приятел преди това? Да, това е изключително важно. Практически храненето е най-важното за доброто развитие на всяко едно животинче. Ако ги разделим на два периода, първия, който е кармачески, периода, в който животното бозае от майка си, и следващия, който е в момента, в който животното започва да се храни само с готова храна, тези два периода на практика се преливат. Първоначално животното само бозае от майка си. Това обикновено е при различните породи различно, но обикновено около 35-я ден вече животинката започва да се храни с храна, която се храни и майката. Заради това пък трябва да предоставяме храна на майката, която да е удобна за ядене от малкото кученце. За да може лесно да премине към това нещо и да започне да си преминава към стандартна храна. Обикновено храните, с които се хранят кучетата, са сухи, защото са удобни, по-безопасни са от гледна точка на това, че се развалят по-трудно, и другото, което е лесно се балансират. Самите фирми произвеждат преди всичко сухи храни. А какво ще кажете на тези стопани, които взимат сухи храни, но някакси за тях е важна цената, а не толкова качеството? Хубаво е да се обръща внимание на качеството, според мен, защото кучето би трябвало да взима нужните, нали? Със сигурност е така, нали? Всеки човек си прави преценка според това с какво разполага и как може да се случат нещата, но когато една храна е добре балансирана, тя обикновено е и по-скъпа, и добре балансираните храни са по-добри. Да, просто това е. А това влияе все пак и на кози, Това влияе въобще във всички страни на животното. Това влияе на кози, на зъби, на абсолютно всичко. Самото развитие на животното зависи най-вече от храненето. И това е на практика най-важното. Като самото хранене, ако животното не може да бозае, т.е. има някакъв проблем с майка му, има достатъчно продукти, които са заместители, които са млека. Разбирам. Да, които може пак може да бъдат като заместител, както вие казахте. Имаме въпрос от Нинчето Асенова. Тя ни пита: имам френски булдог на 2 месеца и половина. С каква храна трябва да я храня? Точно ни пита като въпрос. Точно с каква храна? Точна храна няма. Предполагам, има различни видове храни, много храни на много марки. Обикновено се препоръчва даването на суха храна. Пак поради нещата, които казах, сухата храна е изключително подходяща. Какво ще кажете за консервите? Също има балансирани консерви, също има консерви, които са добри, но на пазара са много по-малко като количество, и обикновено сухата храна е много по-удобна за собствениците, по-безопасна, защото не се разваля и животните. На практика ние, лекарите, най-често препоръчаме даването на суха храна. А и те обичат суха храна като цяло също? Когато свикнат. Други въпрос е, когато едно животно започне да се храни от масата с човешка храна, често пъти вкуса му се изменя така, че то харесва повече човешката храна, но това в никакъв случай не е в полза нито на стопанина, нито на самото куче. Трябва ли да им даваме наистина тази храна, която и ние ядем, защото знаем, че като дойдат до нашата масичка, нали, в кухнята, и като почва да ни гледат жално, и ние почваме, викам, горкото, то не е ело, то тук що е ело, примерно тумбъка му е такъв голям. Това на практика се отказва трудно от собствениците. Почти винаги дават човешка храна на животните, но това не е полезно за животното. Като чипсове, бисквити. Определено това не е полезно. Това създава повече предпоставки за алергии и създава предпоставка животното да не си яде сухата храна, която е на практика по-подходяща. Тоест не си правите услуга по този начин, като му давате и някое друго лакомство, което вие си не, така по-често се озовавате при ветеринария със сигурност. Да, това беше добро допълнение. Веселина Андреева ни пита: днес намерих малки бебета, буквално на няколко дни. Можете ли да ми кажете с какво мога да ги храня и кое е най-доброто за новородени? Благодаря ви предварително, ни пита. Вие отговорихте преди това. Днес намерих малки бебета, буквално на няколко дни. Може ли да ми кажете с какво мога да ги храня? Тя ги е намерила явно и като добър човек
се чуди как да ги храни и кое е най-доброто за новородените. Чудесно е, че се опита да се грижи за тях. Това всъщност не е никак лесно. Най-доброто за новородените е млеката, които се продават, които са заместители. Те си специално котешки, кучешки млека. Както казахте. Да, и се дават те. Да, с млека, както каза и господин и доктор Велев. Кремена Ненова ни пита, има мини шпиц на 4 месеца, по колко пъти на ден трябва да се храни и колко грама е дневната дажба? Има ли грамаж, който трябва да се дава в дневната дажба на животното? И грамажа да се спазва е изключително важно, като това не е напълно императивно. В зависимост от активността, някои животни имат нужда от повече от грамажа, който е определен, а всяка една храна, която се дава на животното, има определени препоръки за дадените килограми и за дадената възраст. И съвета към собствениците е да хранят животните си по препоръката на производителя. Просто те са направили изследвания, вложили не са случайно там. Не, това има указания винаги отзад. Да. И на практика това е правилният подход. За броя хранения, значи за по-младите животни се хранят повече пъти, особено на малките породи. Каква порода каза, че е тя някаква порода? Мини шпиц каза, че е на 4 месеца. За мини шпицовете обикновено на 4 месеца храненията трябва да са поне 4. 4 месеца? Поне 4 пъти на ден, даже и повече, защото често пъти страдат от хипогликемия, пада им глюкозата и честото хранене е много важно. Добре. Имаме въпрос от Ива Цветкова. Исках да попитам дали трябва да се спазва определен начин на хранене и опасно ли е даването на по-голямо количество храна при кучета под 1 година, както тук що казахме, има определено таблица, в която може да се храни животното. Само да вметна, че наднорменото тегло при кучетата е доста често срещан проблем, който дори става медицински проблем. Тоест твърде многото хранене на животните е определено проблем. Заради това трябва да се спазват самите дажби, които са определени от да не се прекалява. В никакъв случай. Не си мислете, че когато е мъничко, трябва да му давате повече. Коремчето си има определено някакъв режим на хранене, както каза доктор Велев. Имаме поне 20 различни въпроса, свързани с храненето. Вече започнахме с някои от тях да разкриваме тайната и истината каква е. Велислав Джамбазов ни пита, кучето ни е на 8 месеца, от 2 месеца някъде кученцето ни яде по режима си, който бе по 3 пъти на ден при него, като дажбата му за деня разделихме на 3 порции. По-скоро, когато сам реши обаче. Един ден хапва 2 пъти, друг път само веднъж, а трети по 3 пъти, както е редно. Какво бихме могли да му направим за нормализиране на режима му? Въпрос, но общо взето въпрос е колко пъти трябва да яде животното и как да стане така, че да яде. На практика то трябва да яде 2 пъти и за да яде 2 пъти може просто храната, която му е определена за дневна дажба, да се разделя на 2 приема и да му се дава 2 пъти през деня, т.е. сутрин и вечер, примерно, което е напълно достатъчно. Тази практика, в която се оставя храна на животното да си я яде по цял ден, често пъти е не много коректна, защото тогава обикновено животните се прехранват, защото непрекъснато им се слага допълнително храна и това не е окей. Йоанна Озунова ни пише: упорита съм, пише втори път, разбира се, неваксираното кученце на 7 месеца, което взех преди 2 дни и започнах с ваксините, мога ли да го извеждам на разходка, макар и кратка да бъде тя? И следващото, което задава като въпрос е: досега е извеждано от предишните си собственици, свикнало е да се разхожда. Какви са рисковете? И също въпросното кученце, как да го помири с котка, която е на 5 години и е собственик на апартамента ми. Нали знаете тази котешка инвазия, когато дойде в апартамента, те са вече господарите. Да, те са си териториални животни и си бранят територията. Относно разходките на невакцинирани кучета, мисля, че вече обсъдихме това нещо. Практически на място, където има други кучета, където са разхождани други кучета, нали, има и такива, които са бездомни, безпризорни кучета, те могат да боледуват, преболедуват и след това дълго време, буквално месеци наред, да излъчват даден вирус, който вашето невакцинирано куче да се разболее. Така че не препоръчваме, защото просто поемате риск, който е излишен. Колкото до това как да се помирят котката и кучето. Какъв да бъде помирителният договор? По принцип може да опитат да ги държат от началото в отделни стаи, евентуално да ги срещат за по-малко котката от ръцете, за да могат да свикнат. Това, разбира се, няма никаква гаранция, че ще се случи. Въпрос. Още повече котката е от 5 години собственик на апартамента. Да, то е строго индивидуално. Животните имат характер също както и хората. Добре, имам още един въпрос, свързан с котки.
Котката ми пикае в мивката на банята. И по-точно в мивката, да, и в мивката, и в банята, и какво трябва да направя. Симеон така се обръща с един апел за помощ към нас. Трябва да й купи легенче с котешка тоалетна, да започнем с това. Котките са животни, да, които имат такъв вроден инстинкт да си вършат физиологичните нужди в такива места. Така че е много важно, нали, ако няма такова място в къщи, не е подсигурено, котката си намира други места, където да уринира. Добре. Минаваме нататък към Бела Мария също. Въпрос пореден. Имам кученце на 4 месеца. До колко месеца растат? Дребно е и мога ли с нещо да засиля апетита? Пита. Доктор Велев, към вас се обръщаме. Значи кученцата растат до година, на практика до година и 2 месеца кучета непрекъснато растат, т.е. на 4 месеца животното е в най-активния си растеж. Факта, че не се храни добре, определено заслужава внимание и трябва да се обърне внимание защо има някои животни, които са с капризен апетит. Тогава това, което трябва да се направи, е да им се намери подходящата храна. А има други животни, които имат някакъв проблем, дори медицински проблем. Тогава пък трябва да се обърне към ветеринарен лекар, за да види какъв е. Тоест към всеки един любимец се подхожда строго индивидуално, за да може да се открие точната причина. Иначе най-честата причина при малките породи да не искат дадена храна е просто защото са капризни, но има и други причини. Трябва да се търси правилната храна. Просто. Може да се възползвам директно и да кажа на Бела Мария, че тя има вече безплатен ваучер за профилактичен преглед, защото се е включила все пак в iPhone, така че там може да обърне и внимание на своя домашен любимец съвсем безплатно. И там ще се отговори правилно. И Глика Георгиева така ни пита, кажете, но тя е пак свързана с същият въпрос за засилването на апетита и тя пита по същият начин. Засилването на апетита обикновено идва с промяна на храната. Не бива да се говори за лекарства на първо време, когато, нали, ако искаме да засилим апетита, лекарствата обикновено не са подход, освен ако няма медицински проблем, който да лекуваме с някакви лекарства. Така че става въпрос за търсене на правилната и вкусна храна за самото животно. А като става въпрос за вкусна храна и за правилната, наистина мокра или суха храна и висок или нисък клас, пак ни питат да ни дадете как да се избере типа. Той колегата вече засегна част от този въпрос. Предпочитано е да се дава суха храна, тъй като тя има доста предимства. Най-малкото това, че когато храните животното си с мокра храна, много по-лесно е отлагането на зъбна плака, която в последствие да става зъбен камък и който води със себе си редица проблеми. Да. Колкото до висок или нисък клас, тук отговорът трябва да е ясен. Нали? Обикновено високия клас храна е висок клас, защото съдържа не само необходимото количество белтъци, въглехидрати и мазнини, а те са набавени от подходящи източници. Защото, нали, има значение дали кучето яде протеин, който идва от соя, или идва протеин, който яде протеин, който идва от месо. Така че... Доктор Велев ни отговори на този въпрос. Разбира се, доверете се на правилните марки, които съдържат възможно най-много вещества и витамини, разбира се, за вашето куче, особено ако е в подрастващ период. Стевка Христова ни пита, имам английски кокер на 5 месеца, давам му витамини с калций, но той продължава да иска да яде камъчета и гипс. Вече месец, откакто излиза навън, го прави това нещо, но още не е пишкал по време на разходката и независимо колко време продължава. В общи линии, какво ще кажете за камъните, за гипса, за калция? Така, тук има много проблеми засегнати в един въпрос. Първото е калция и камъните. Въобще не е необходимо да има някаква връзка между това, че кучето поглъща камъни и даването на калций. Нали? Калций е елемент, който се набавя с храненето. Ако храните кучето си с висок клас храна, особено кучешка храна, нивата на калций в организма, това обикновено е достатъчно да ги поддържа както трябва. Тоест, тук стигаме и до това, че хранителните добавки, каквито тя дава, не винаги са нужни да се дават, ако животното се храни правилно. И вече, нали, гипса и камъчетата, те по-скоро могат да бъдат свързани с някакъв лош навик на кучето
отколкото с недостиг на калций в организма. А за това, че излиза навънка и още не е пишкал по време на разходката, независимо колко време продължава, да не е много къса разходката? Ами, не знам какво значи много време, нали? Всеки разбира различно това, но обикновено да, по-дългите разходки трябва да стимулират кучето да пишка навън. И другото, което е, все пак, ако му се карат вкъщи, когато върши това нещо и го поощряват, когато пишка навън, в един момент то ще се научи, да. Това е просто за възпитанието, за което говорихме в началото. Да, което е доста важно. Продължаваме нататък. Мария Сенова ни пише: имам мини шпиц, много трудно приемат други кучета, не разбирам защо. Какви витамини мога да му давам? Явно пита и за единия, за другия, не във връзка, нали, с това, че... Да. Нямат връзка въпросите. Не приемат други кучета. Да, има кучета, които могат да са по-слабо социални, нали, така да кажем. Някои към хора, други към други кучета. Мини шпица, така ли е, по принцип, като порода? Ами, мини шпиц, те са малки кученца. Обикновено дребните породи кучета не обичат много да общуват с други кучета, особено ако те са по-едра порода. Защото са мънички и ги е страх. Страхуват се, да. Те са по-скоро... А като витамини какво може да й се даде? Ами, витамините и нуждата от това да се дават витамини, пак казвам, са свързани с храненето и иначе има в търговската мрежа доста видове хранителни добавки, витаминозни, каквито може да избере. Да, хубавото тук е вече за втори път наистина го казват и двамата ни специалисти, че наистина можете да намерите всички тези витамини в храните, в сухите храни. Да, витамините се добавят, ако има нужда, иначе самата храна би трябвало да достави това, което е необходимо. Така че наистина възползвайте се от сухата храна, която е добре позната. Какви са най-често срещаните проблеми при подрастващите кучета? Доктор Велев, да ни отговорите вие. Най-често срещаните проблеми при подрастващите кучета, значи за различните породи има различни. Въобще това е изключително широка тема. Подрастващите животни имат страшно много проблеми, като аз мога да се спра на ортопедичните проблеми на практика най-вече. Но това наистина е доста обширна тема. Сега просто ако има по-конкретен въпрос, мога да отговоря. Разбирам. Няма обаче по-конкретен. Предполагам, до 4-тия месец е ранна профилактика. Защото става просто въпрос от рода на кои са най-често срещаните проблеми при подрастващи животни. Не, има страшно много такива неща, но са много. Общо взето стопаните трябва да следят за всякакви отклонения от редното поведение на животното. Тоест, ако има някакво куцане, т.е. има някакъв проблем, ако има някакъв проблем с очите, смятат, че има намалено зрение, смятат, че има помътняване на окото или нещо, трябва да се обърнат. В същото време, ако има някакъв проблем с козината, пада твърде много козина, това също е проблем. Трябва да се обърне внимание. И въобще спектъра от проблеми е изключително голям, няма да ни стигнат и 3 семинара. Обръщам се обаче тогава директно с следващия ни въпрос, който е от Анна. Дайте повече информация за луксация на капачката на коляното. Вредна ли е опойката за едно куче 2 кг на 10 години? Да, това всъщност е един от проблемите, за които става въпрос, ортопедичен проблем, който е при младите животни и той продължава да създава проблеми след като животните са млади, т.е. след като пораснат. Луксацията на коляното капаче е един проблем, който се среща изключително често при дребните породи. Той породите пинчер, чихуа, йоркширски териер и да пропусна някой. Общо взето става въпрос за малките породи. Това е проблем, който най-често възниква съвсем рано на животното и трябва да бъде установен от лекар и лекарът да прецени каква схема на терапия на практика на този проблем да се намери, защото обикновено луксацията на коляното капаче, когато е в по-голяма степен от първа, защото те са 4 степени, обикновено се реагира оперативно на него. И вече трябва да се избере момента, в който животното да се оперира. Друг ортопедичен, често срещан проблем е дисплазията. Тя пък е при едрите породи животни. И тогава също се препоръчва профилактика и посещение на лекар примерно на 4-тия месец, от 4-тия до 5-тия, за да може да се създаде схема, да се разгледа пациента и да се прегледа и да се направи схема, така че да се профилактира евентуалното развитие на дисплазия. Опойката за едно куче?
Опойката, когато се налага, тя се налага, просто трябва да се постави. Иначе опойката носи своя риск. Просто това е рисково нещо, извеждаме животното от съзнание, но когато има опитни специалисти и достатъчно апаратура, че да се поддържа една анестезия, тя на практика изключително рядко създава някакъв проблем, а след като животното се събуди, обикновено от опойката няма никакви последствия за по-нататъчния живот на кучето. Разбирам. Добре, следващ въпрос. Дора Кордова. Това е Бобчо на мама. Искам да попитам, мога ли да му дам профилактично калций и до каква възраст има вероятност да се разболее от рахит? Говориме за нещо, което сме... Пак трябва да е въпрос към мен, защото съм ортопед. Да. Въпросът е такъв, че рахита като заболяване е изключително рядко срещан вече. Точно поради това, че храните, които се дават, са балансирани и животните рядко страдат от този проблем, освен ако са недохранени, примерно. Самото даване на калций напоследък се отрича като такова. Просто даването на калций, както преди се правеше на всяко едно животно, се дава калций. Стара практика е. И тук е по-важното да се балансира добре храненето, а не да се дава допълнително калций. Допълнително калций може да се дава единствено, ако животното има някакво предписание за това. Т.е. лекар е открил проблем. Както каза тук, рахит, примерно. Рахит се среща изключително рядко. По-скоро, ако се забележи, че самите кости са с нисък интензитет, че животното не се развива добре и това нещо се дължи на липса на калций, можем да добавим калций. Иначе не се препоръчва, защото калций е по-скоро отговорен за повече проблеми, отколкото за повече ползи в сегашното състояние на това как се отглеждат животни в България и по света. Има риск наистина да направите нещо лошо, ако му давате повече калций. Да, и това се случва доста често. Даването на калций създава проблеми. Отново от дама имаме въпрос. Радостина Станкова пита: здравейте, имам Йорки на 8 месеца. От един месец започна да накуцва леко с задното краче. Днес му направиха снимка и трябва да се направи операция на тазобедрената става. Искам да попитам как протича операцията и колко време ще се възстановява. Това след луксацията на коленното капаче е другия най-често срещан проблем с задните крайници на малките породи кучета. Именно асептично разпадане на главата на бедрената кост, ако мога да кажа така, че да го разбират хората. Въпросът е, че това нещо задължително се оперира и няма друг подход. Леко накуцва, когато го е прегледал лекар, вероятно това животно е установено какво му е. Има и снимка, да. Операцията на тазобедрената става, ако става просто за това заболяване, което казах, определено се налага операция. Няма друго какво да се... колко време ще се възстановява? Възстановяването при дребните породи обикновено е бързо и добро. Повлияват се много добре от тази операция, която аз на практика смятам, че става просто за лекава партис и за резекция на глава на бедрената кост. От това нещо се възстановяват много бързо. Ако става просто за нещо друго, това е съвсем конкретно и не мога да кажа. Тоест бързо ще се възстанови, стискаме палци да минем бързо и разбира се безпроблемно операцията. Отново дама, дамите са много активни, просто от всякъде въпроси от дами. Соня Радойкова пише: решихме през ден, решим се по-точно през ден, но козината се спастява много и явно не мога да достигна до основата на козината. Какво ще ми препоръчате като средство за разресване? Това е интересно. Да. Гребена какъв да бъде? Клафьорски въпрос. Да. Общо взето има много продукти и не мога да кажа, че знам точно кои са най-подходящите продукти за раздресване. През ден се решат. През ден се решате добре, но щом има сплъстена козина, това определено е проблем. И козината трябва да бъде разрешена. Не е ли разрешена, тя на практика трябва да бъде премахната, защото става проблем. И ако има сплъстена козина и тя не може да бъде разресена, трябва да бъде на практика премахната, обръсната. Трябва да се подстрижи живота. Тук вече към клафьорите. А вече различните видове продукти за ресене на животното са твърде много и не мога да дам конкретен. Можете да погледнете, има достатъчно много информация. Навсякъде Аделина Сарамова пита: колко време след раждането на малките кученца могат да започнат да се къпят и бихте ли препоръчали подходящ продукт? Отново към доктор Велев. Благодаря за въпроса. Да. Отново мога да кажа, че има наистина хиляди продукти за къпане на животни и те зависят има продукти за бели, за черни животни, за къса козина, за абсолютно всякакви. И това трябва да бъде съобразено към самото животно. Наистина не мога дори да познавам всичките търговски продукти. То си има достатъчно опътвания и указания как. Къпането е нещо, което на практика няма да навреди на животното, ако се направи твърде рано. Ако животното се изкъпе и си подсуши с определена температура, вода и така нататък, то не е вредно. Преди имаше една такава практика да не се препоръчва къпане на животните, докато не им направят всички ваксини. Това е с идеята, че
Ако не се направят правилно нещата и животното се простуди, това нещо ще може да го разболее. Иначе направили се правилно едно изкъпване, няма никакъв проблем да се къпе животното във всеки един момент, като къпането при кучетата не може да се случва твърде често. Общо взето различните породи имат различни изисквания, но повечето породи, като изключим йоркширския териер, който може да се къпе много често, се къпят доста рядко, на 3 месеца, дори повече. И тук вече отговорихме. Владка ни пита, моля ви, искам да знам, имам бигъл на 2 месеца и ни ръмжи и хапе по време на игра. Нормално ли е? И след това трябва да приключваме, че наистина времето... Много ли е към мен въпроса? Ами може, ако иска и разбира се колегата да се включи. Да, значи това е нормално до някаква степен при младите кучета, тъй като все пак те са хищни животни. Нали? Това е една игра, която преди много години при предците им е имала за цел да ги подготви и след това да ловуват и да оцеляват. Така че до някаква степен е нормално. Съвсем 2 месеца едва ли е агресия към вас. Това се нарича игрова агресия и общо взето е нормално. Животните си развиват мозъка чрез тази игра, но не трябва да се прекалява с нея, защото може да прерасне след това в друг вид агресия, което определено е проблем. Играйте си, но в границите с бигъла, все пак на 2 месеца, но както казаха и двамата специалиста. Вече на 2 не е така е. Аз, за жалост, наистина не усетих кога времето ни приключи. Много искам да благодаря на всички, които се включиха и които ни гледаха и задаваха своите въпроси. Благодаря на нашите двама специалисти, които с готовност се включиха в днешният вебинар. Доктор Кьосев и доктор Велев, много ви благодаря. Имахме нужда от наистина толкова много тайни, които да издадете от кухнята. Не пропускайте да използвате своят ваучер за безплатен профилактичен преглед в една от 60 ветеринарни клиники в цялата страна, които станаха наши партньори. Ние продължаваме да ви радваме с различни инициативи и активности, насочени към здравето, движението и храненето, разбира се и засилването на връзката между стопани и неговия домашен любимец. Затова ви каня на 18 юни на Живее активно в София, където за първи път в България ще организираме маратон за кучета и техните стопани. Наистина много ще се радвам да ви видя всички там. Ще стартираме на входа на Южния парк от булевард Витоша в 9:30. Ще преминем през алеите на парка и на финала пред площадката за кучета, изградена от Пюрина България и Столична община. Ще ви очакват много награди и забавления за малки и големи кучета, както и разбира се за техните стопани. Аз също ще бъда там със своя домашен любимец и ще ви чакам. Ще преминем, както ви казах, през алеите на парка. Там ще бъдем на финала на площадката за кучета. Също важно нещо тук е да отбележим, че кученцата до 1 годинка ще влязат в клас и ще научат първите си уроци от ProPlan училище за кученца. По-големите ще бъдат обучавани от професионални треньори. Ще има много демонстрации по Dog Frisbee, Agility, Dog Dancing. За децата сме подготвили Party Grim. И още нещо, с нас ще бъдат, разбира се, и нашите приятели от Еко Равновесие. Те ще доведат 10 прекрасни кученца, с които можете да се запознаете на място и, разбира се, да осиновите още там на място. Аз ще съм там, Асен Ролски ще бъде там също. Нашите приятели от ветеринарните клиники също ще бъдат там. Надявам се и вие да бъдете там, да се видиме. Защо не? Точно така. Очаква ни един истински забавен активен ден. Следете страницата на Пюрина за още много изненади, защото вашият домашен любимец е нашата страст. Благодарим на всички, които се включиха днес.